Номер 5. Култова бирария Океан. Джулая. Най-популярната в страната и извън нея варненска забележителност не се нуждае от представяне. Отдавна той се е превърнал в официален празник и затова не е в полезрението на нашето алтернативно изследване. Но тук може да се включи едно позабравено място. Един от сборните пунктове на варненските хипари, създателите на Джулая. На времето това беше неогледна ламаринена барака, предлагаща ефтина бира и пържена риба. Сега е малък паркинг, но върху голямо дърво в центъра му има останало вградено парче ламарина от бараката. Все още си личи, че е била боядисана в задължителния за бараки и огради по това време цвят древно-зелено. Докато пък за интериорно боядисване беше препоръчителен цвят слонова кост. Все пак и при социализма дизайнерите имаха свобода на избор за цвят. Жокер намира се в близост до римските терми.